Здравейте, чуваме ли се, виждаме ли се? Здравейте, приятели, аз съм Илия Маринов от Flashgate. Днес исках да запиша едно видео, поради много често видеята, които записвам, са породени от това, което ми се е случило сутринта или миналата вечер, и на следващия ден си ги записвам като теми. Идеята ми е следната. Когато използвам една социална мрежа или някаква платформа, тази платформа еволюира и с времето изкарва нови функции, променя част от дизайна си и от начина, по който функционира. Повечето хора обаче при тези промени реагират негативно, защото е нещо, което не познават. И тук, ако това ви звучи някакси интересно, можете кликнете да видите видеото за неофобията, което публикувахме съвсем наскоро. Там обяснявам малко по-подробно защо се случва това. Защо нещо ново не ти харесва, защо се притесняваш да го използваш и предпочиташ старото. Но, давам си сметка за едно интересно нещо. И то е, че аз лично виждам промените в социалните мрежи няколко месеца преди останалите хора. Причината за това е, че социалните мрежи, когато изкарват някаква нова функция, някакъв нов апдейт, те не могат да го пуснат към всички едновременно. Тъй като това е потенциален риск, много голям потенциален риск. Във всеки един момент може да се окаже, че този апдейт има някаква грешка и милиони потребители да имат един и същи малък, но проблем, който е при всички. Това е недопустимо. Затова това, което правят, е да пускат тези апдейти на малки части. Иначе казвам, примерно, първо го пускат на 10 000 човека, виждат каква е реакцията, дали има грешки, поправят ги, след това пускат на 100 000, след това пускат на 1 милион, след това пускат на повече. Тъй като аз от много време използвам акаунтите си, било то в Facebook, в Twitter, в Instagram и в YouTube, най-вече там, това, което се случва, е, че платформите автоматично на мен ми изпращат, дават ми достъп до това, до което ще имат достъп хората след известно време, след 2 месеца, 3, 6 месеца. Например, преди известно време направих видео за това, че Instagram махат лайковете. И много хора в коментарите казаха, ама аз продължавам да виждам лайковете в Instagram, обаче при мен вече беше различно. Също както и с YouTube и Facebook. Аз в момента съм с нова версия на Facebook от няколко месеца, която много от вас вероятно не са я виждали. Тя е коренно различна, няма нищо общо с предишния Facebook. На мен лично ми харесва. Но правя това видео, за да ви обясня нещо. Колкото по-сериозни потребители сте, толкова по-добра опция сте, за да ви изпращат тези апдейти. Когато те ви изпращат тези апдейти, от една страна те ви използват, за да научат как реагирате, какво правите, къде грешите, къде имате затруднения, но от друга страна вие можете да знаете какво ще се случи в бъдеще. И по този начин да се подготвите. Ще ви дам един много прост пример. Ако сега погледнете страницата на Flashgate в Facebook, ще видите, че аз съм с новия дизайн на Facebook. Не всичко работи, има някои места, където пише тази част на Facebook все още не е пригодена за новия дизайн. Но, като цяло, виждам повечето неща и виждам, че дизайна, който аз съм направил на корицата, тук не съвпада, защото е различен формата. И аз мога за себе си и за нашите клиенти да направя нов дизайн, който съвпада с стария Facebook, но когато се появи новия Facebook, те вече ще са готови и всичко ще изглежда по различен начин. Сега не знам, на някой от вас може вече да ми се показва този нов дизайн, а може би не, на повечето със сигурност не. Това, което трябва да направите, когато видите нещо такова, ако имате опцията да се върнете към стария дизайн, не го правете. Повечето хора биха направили това, биха си казали, о не, аз това не го познавам, искам да се върна към старото, което си познавам и което знам, че работи, знам, че е окей, ми е удобно. Къде е проблема с това? Проблема е, че първо няма да видиш това, което аз виждам. Аз виждам какво е бъдещето, виждам какво се случва и как да се подготвя за това. Виждам функции, които ти още не виждаш, ако се върнеш към стария дизайн. Ако не се съгласиш да ти бъде сменен Фейсбука към новия дизайн. Виждам всичко как ще изглежда и мога да се подготвя, така че когато изведнъж на всички ми се смени Фейсбука, аз да съм един от малкото, които ще изглеждат добре във Фейсбук. Това нещо не се случва само във Фейсбук. Давам ви за пример Фейсбук, защото в момента е нещо, което визуално мога да ви покажа как се е променило.
но в YouTube също се случват постоянно промени. И най-вече първо разбирам за промените, тъй като следя американски сайтове и тем подобни. След това ги виждам, защото друг съвет, който мога да ви дам, е да се настроите браузъра на английски език, ако говорите английски, ако ви е окей. Браузъра, настройките, всичко да ви е на английски, защото тогава сайтовете, всичко ще ви се отваря на английски и с американската версия най-често. Какво се случва тогава? Виждаш как нещата работят в щатите и разбираш как ще работят в България след няколко месеца или няколко години. Няма да навлизам в много подробности, защото има много неща, които един нормален потребител, който от България влиза просто в Google, ги вижда по един начин, аз ги виждам по коренно различен начин. Това, което ми позволява, е аз като, без значение това, че ние предлагаме маркетинг услуги, но ние също сме фирма, ние също движим маркетинг за нас самите, аз мога да видя какво ще е бъдещето. Мога да се подготвя за това бъдеще и мога да използвам това, което бъдещето вече, в бъдещето вече съществува, просто не е дошло до България, и да съм готов. Повечето хора обаче биха избягали от това, биха си казали: о, не, не ми харесва. Искам си старото, защото старото си го познавам. Даже за YouTube ставаше въпрос днес сутринта с Кавата говорихме и му казах: човек, ти видя ли в новата версия на YouTube, всъщност можеш да качваш еди как си видеята? А да, обаче аз предпочитам старата. Да, обаче старата ще я махна така или иначе. Просто стана на въпрос. Идеята ми е, ако ти си активен потребител, наистина активен потребител, ще виждаш тези неща все повече и повече. Автоматично ще ти се откриват. И когато ги видиш, ги разучавай. Защото когато ги разучиш, ще бъдеш едни гърди напред. Просто повечето хора не го виждат. Разбираш ли, ето ти Facebook страница. Така изглежда в момента Facebook. Ето така изглежда в момента Facebook. Другите хора не го виждат така. И ако го видиш, ще се кажат, това е някаква имитация на Facebook. Да, обаче това е новото. И аз сега правя дизайни за, примерно, за клиенти, за хедера на Facebook, който е съвместим с новата и с старата версия. Ей, това е яко. Трябва да направиш някои експерименти, разбираш как става, разбираш как да позиционираш нещата така, че и пред двата формата да се вижда добре. Но когато започнеш да правиш тези неща, просто твоите акаунти, твоите профили ще изпъкват. Има предвид, че когато влезеш в един магазин, най-често това, което си купуваш, е това, което ти привлече най-много вниманието. Как? Визуално, с позицията си, с подредбата, с цветовете, с размера. Ей, такива неща. Та, ако ти изпъкваш добре в социалните мрежи, много по-вероятно е на теб да ти обръщат внимание. Било то в видеа, в YouTube, било то в Facebook, било то в Instagram, където и да е. Казвам ви го това просто като съвет, защото знам, че повечето хора си казват: не, искам си го така. В даден момент ще се промени за всички. Но ако можеш, възползвай се. Също така, ако ти нямаш достъп, защото това не винаги е пожелание, ти не можеш просто да пишеш на Facebook и да ми кажеш: искам да ми включиш новата версия, няма да стане. Но ако нямаш достъп, винаги можеш да намериш профилирани сайтове и блогове, които създават съдържание конкретно за това. Какъв ще бъде следващия Facebook дизайн, какъв ще бъде следващия YouTube дизайн, за да можеш да си подготвен. Имай предвид, че информацията в днешно време е безплатна, но е толкова много, че е объркваща. И ако намериш няколко правилни и качествени източника на информация, тези неща, дори да не ги виждаш в момента, ти можеш да се подготвиш за тях. Разбираш ли? Много ти го препоръчвам. Знам, че това видео не беше супер подготвено или някакъв гениален съвет да ти дам. Просто нещо практично, на което според мен е важно да обърнеш внимание. Окей? Аз съм Илиан Марунов, ще се видим съвсем скоро в следващото видео, приятели. А до тогава, до нови срещи!